Дами и господа, здравейте и добре дошли в тази нова мини-игра в Hypixel. Играта се казва Sky Clash. И тук ще видях, това е нещо ново, интересно. Скрещено интересно, следвайки по самото лоби. Виждате всички тези фенси-фенс неща, като например начина по който си избираме класове. Просто сега върху една картина, къде подявалите сте виждали нещо подобно в Minecraft. Имаме и различни страници, които все още не мога да отворя. А, не, мога! Hit and Run, Regeneration, Rampage. Бре, това са някакви интересни неща, до които съм сигурен, че евентуално ще стигнем. И тук отзад има разни работи. Добре, това е просто вдъхновение. Къде подявалите сте виждали нещо толкова креативно за лампа? Просто един слайм блок върху хопър и наковалния. Толкова просто и изглежда толкова интересно. И защо Hypixel се разбират от работата и винаги правят феноменални постройки. Това е някакъв интересен печага. Ей, Street Fire! Светя зелено и червено. Интересно. Да, не знам за какво трябва да се прави в тази игра, просто я видях току-що и си казах, ей, защо да не изпробваме. И това лоби е пълно с интересни неща, които евентуално ще разгледаме. А сега, нека се спуснем директно в игра. Съдейки по самите карти, те изглеждат изключително интересно, така като гледам има доста островчета и доста честове. Избрах си ето този Swordsman Kit, който дава стренд, причината поради която го избрах. И да вземем всичко, което имам в честовете, така като гледам имаме малко разни чест плейтове, разни чаркове, тежки чарковици. И нека стигнем до това островчето тук, за да видим дали има повече работи ето там. И тук трябва да внимаваме, защото има всякакви SkyWars опасности, като например някой да ви оцели с топка, някой да ви оцели с стрела, някой да ви сложи arrow in the knee и тем подобни работи. Като говорим за тези топки, аз имам бая. Нека се пробваме да се валим някоя отрепка, като ето ти, изяваш тази снежна топка. Добре, защо снежните топки в тази игра са толкова хаотични? Там вече става ахакбар, holy moly. Бе, това е една изключително динамична игра. Първото ми впечатление е именно това, че това е една изключително динамична игра. Да, скачаме се от островче на островче и целта ни предполагаме да стигнем до средата, където има по-хубави неща. Нека видим дали е така. Бре, този приятел тук може да го убием директно. Този приятел беше опасен. Това беше тежка опасна гъдина. И вече имам всички Iron Reality, от които човек има нужда. Имам бонус ябълка и нещо друго, имам лък. Добре, предполагам, че това е хубава екипировка и ще съм много задачен, ако случайно успея да спечеля по първата игра, тъй като това обикновено не се случва. Обикновено, когато играя някакъв мини-гейм, ми е нужно известно време, през което аз да загрея, въпреки че не винаги имам това време и понякога се случва да играя без да загрея. Но се старая да загрея, защото по този начин съм по-добър човек, който се бие. И така, ето ми чарковете и всички работи. Сега, нека си организирам малко инвентара. Та кирчока, предполагам няма да ми е нужен за сега. Компаса ми показа най-близката отрепка. Имам Invisibility Potion, имам Ender Ball. Ender топките са важни. Имам и Strength. Видях някакъв приятел вето там. Добре, нека да му отидем на гости. Какво няма да ми е нужно всъщност от инвентара? Предполагам само това. Какво подявайте? Спавна сега! Какво подявайте? Вечер се преобразявам на гаст малко аз. Добре, има гастове. Моля! Аз не знам дали този приятел спауна гаст или гастовете спаунаха помежду си, но знам само едно. Мамка, той иска да се бие. Той иска да се бие тежко. Тежко да се бие. Добре, чао. Това беше голям флоп за теб, приятелю. Лап. Падна. Тежко приплескан. Падна той. Тук видях още някакъв. Нека си пием полшана. Нека сплашнем полшана. И да дойдем да приплеснем и този приятел, който в момента е на път да умре.
Бай-бай. Стана на 11 сърца. Айде бе, айде бе, умри бе, умри. Моля. Какво подявате? Добре, той няма ли да умре най-после? Со, какво подявате? Колко пошена имаш ти? Добре, изглежда, че падна най-после. Изпечелих първата си игра. Това беше неочаквано, това беше наистина неочаквано, да спечеля първата си игра. Кой да ви каже, просто много добър на видеоиграта, гледам професионалисти и така нататък. Добре, предполагам с това бих трябва да съм отключил разни работи. Айде, рендвай се, бе. Това им прича на старите CRT монитори, които са така на чертички и работи. Като говоря за монитори, между другото си харесах един много много готин монитор. Да. Искам този монитор, който между другото е 3440 на 1440, който горе-долу покрива нуждите ми и вече няма да имам нужда от 3 монитора. Който между другото много от вас предполагам си мислят, че да имаш 3 монитора е много хубаво, много приятно, но не. Повярвайте ви, не. Особено когато са различни монитори, често пъти има проблеми, тъй като имам 2080p монитора и един 1440p 144 Hz монитор, който ми е мейн монитора. На който играя, на който е обработан, тъй като той е IPS монитор и е прекрасен. Поне беше прекрасен, мамка му, това е интересна шапка. Ау! Ей! Смутаняк! Окей, да ми изпла време за още една игра и това е някаква нова карта. Това е много интересна карта. Ха. Има някакъв дъна по средата, който предполагам е... Дънес с честове. Дънер с честове. Нека проверим. Но за целта трябва да се събера всички чаркове от моето къщи. Йоу. Така като гледам, имаме бая. Дъп. Имаме много много чаркове и имаме този каменен меч, който смятам да използвам. О-о, не. Дървен меч ще шарпне с едно е по-хубав меч от кога? Интересно. Добре, как ти да е? Няма да оспорвам това нещо. Но 0,25 damage повече. Може и да ни потрябва, кой знае. Та сега, нека да се правим първо съсед, тази отрепка е тук. Да я претрепям тежко, да я преплеснем тежко. Така като гледам, този приятел отива точно за средата. Но аз ще взема този лък. Ще взема този тежък professional лък. И ще се кача тук горе. За да имам vantage point, от който да ги стрелям. Тежките отрепки, които се намират ето тук горе. О-о-о-о-о-о. Бре, това не трябва да се случва. Я ще стрели, гнидо смотана. Бре, нека бърда да се изкача горе. Уау! Откъде? Holy fuck! Добре, това не е добре. Това не е никак добре. Бивам тежко обстрелван от тежки гадове. Ау! Това има гърмящи стрели. Гърмящи змии. Гърмящи змии ме стреля. Окей. Време е за една последна игра. Да нямам същия късмет, който имах в първата игра. Нито сайта интернет с противниците. Да... Надявам се този път да е малко по-различно. Оу. Поне имам пълни брони и ще взема този по-силен меч, който е дървения. С 0,25 атак демедж по-силен, както знаем. Та... Това приятел има айран голем и в момента той падна. Падна тежко, тежко падна. Имам лък. И предполагам, че онзи клас с гърмящите стрели ще е полезен в някои ситуации. Като например ето тази. Ако мога да сплаша ето този приятел. Интересно, къде избяга? Къде избяга? Добре. Вече започвам да се преценявам, тъй като изобщо не мога да видя къде е този. Имам енчант бутилки, нямаме камен меч. Нека да направим ето този апгрейд ето тук. Нека да вземем шарпне с едно меч. What? Моля. Това беше стабилен нокбак. Дами и господа, това ще бъде всичко за първата ни игра на SkyClash. Поне успяхме да победим веднъж. И то от първата ни игра, който е супер. Надявам се този епизод да ви е харесал. Надявам се мини играта да ви е харесала. Ако е така, запалете този лайк бутон. И с вас ще се видим в следващия епизод. Чао!